Дългоочакваният ремонт на спортна зала Младост Димитро Глад стартира. Както обеща преди няколко дни кметът Иво Димов, работата започна още преди края на годината. Отпуснатата от Министерски съвет субсидия от 3 милиона лева е за реконструкция, модернизация и внедряване на мерки за енергийна ефективност на спортното съоръжение. Вече трети ден работниците са в залата. Игрището в най-голямото помещение, това за волейбол и баскетбол, е покрито с плоскости, за да не се повреди. Част от седалката и облицовката на стените също вече са премахнати. През зимата ще се работи вътре, а с затопленето на времето ще започнат и външните ремонтни дейности. След като ремонтът зала младост приключи, Димитро Град ще може да домакинства на големи международни спортни форуми. Голям ремонт на спортното съоръжение не е правен от десетилетия. Наскоро от общината със собствени средства поправиха покрива и поставиха мултифункционално осветление. Сега само остава въпросът къде ще се подготвят състезателите, които тренират в зала младост.